Не знам какво се случат. Имаме бъг в играта. Буквално. Бъг. Мотора ми е щупен на всичкото отгоре. Обърнала колата ми е обърната и не давам газ. Буквално. Газ, спирачка, седенител. Но като натисна седенител се оправя. Ето. Не знам какво се случва. Не, няма. Бати бъгът. Би трябвало нещо да стане. Чао. Не знам какво става.